Сега при мен вече в студиото на Клуб Инвестор е финансовият анализатор Преслав Райков. Идеята е, знаете, по това време винаги го правим, да говорим за това какво се случва на пазарите и кои са новините, които вълнуват инвеститорите най-много, както и кои са най-добрите инвестиционни стратегии. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добре обосновано предположение, както се казва, че инфлацията е тема на сериозен разговор на пазарите. Абсолютно. Първата половин година от 21-та завърши. Пазарите са на рекордни ръстове и в Щатите, и в Европа, и въобще повсеместно в световен мащаб. Възстановяването наистина е налице, но дойде въпросът за инфлацията. Инфлация, която прекалено много вече се усеща в Щатите. В Европа не бихме казали, че е още толкова силна, толкова притеснителна. В Щатите наистина започва да притеснява инвеститори, централни банкери, а и най-важното притеснява да започва да притеснява компаниите от реалния сектор, които произвеждат, които вече усещат натиска на това да покачват заплати. Така че там е голямото притеснение. И какво мисля, прави че... ФЕД по въпроса? Те нямат кой знае колко варианти. Могат да върнат ФЕД... от ръка въздигане на лихви. ФЕД загатна вдигане на лихви по-ускорено от това, което се очакваше. Може би две вдигания в началото на... започвайки от 23-та година. Тази седмица един така от председателите на ФЕД спомена, че пазарните участници не трябва да приемат плана на ФЕД да започне да намаля балансите си като нещо свързано с лихвените проценти. Искаше много ясно да го разграничи, защото по принципно, така както и стана преди около 3 години, когато ФЕД започна да свива балансите си, инвеститорите възприемат този ход като евентуално покачване на лихвените проценти. Тази седмица той загатна, че това не трябва да се приема този път така, за да може ФЕД наистина да изтегли капитал от пазарите. ФЕД в момента е на абсолютно всички пазари. Видяхме какво се случи с бонд пазара, който според мен лично е изчезнал. Бонд пазар няма, има само централни банки, които транзактират помежду си. В момента ще ви прекъсна. Какво означава изтегляне от страна на ФЕД на капитали от пазарите? Означава ли това разпродажби и падане цените в различни активи, акции? Ами да, да, аз мисля, това означава, това е свързано единият ефект от това нещо. ФЕД ще започне поетапно да изтегля тази подкрепа и ликвидна, и въобще изкупуването на облигации, които около момента са около 120 милиарда месечно. Това нещо трябва да започне в един момент да се свива, да се изтегля капитал. Разбира се, инвеститорите го приемат като знак, както коментирахме преди малко, че ФЕД затяга така монетарната си политика. Започват и те да бъдат малко по-насочени към активи, които са по-сигурни, не толкова рисковите активи, защото няма как да скрием, наистина ФЕД, централните банки спасиха изключително много финансовата система. Ако погледнем най-тежките месеци на COVID, а и въобще до сега, риск апетита на пазарите беше изключително засилен на нива, които въобще не съответстват с ситуацията, която се случваше. Така че неминуемо, да, за мен ще има корекция при едно такова започване. Означава ли това, че сега не е подходящ момент за влизане на каквато и да било позиция на пазарите? Ами аз мисля, че не точно бихме го нарекли неподходящ момент. Подходящ момент е за влизане в определени сектори, в сектори, които предлагат от тук нататък големият растеж, защото до момента, да, вчера приключи първото полугодие така на годината. Ако погледнем ръстовете, те са двуцифрени в щатските индекси, повечето от тях бяха движени от така наречената стара икономика, т.е. индустриите, които съществуваха и преди корона кризата, които бяха на върха си преди корона кризата, те задвижиха тези ръстове. Не ги задвижиха новите бизнеси, новите бизнес модели. Така че... Е, защо? Нали? Там е IT сектора, точно който най-много успя да извлече ползи
и беше най-големия бенефициент от кризата по време на пандемията. Да, така е, така е, но IT сектора и въобще големите технологични компании спадат към... Вече към старата економика спадат. От тук нататък е много подходящ момент за вход в иновативните индустрии, които бяха преначертани от COVID. Коментирали сме и преди. И кои са те? Ако говорим за телемедицина, ако говорим за технологии, които ще позволят отдалечена работа и въобще интеракция в икономиката, защото този бизнес кейс се доказа като работещ с коронакризата. Ако започнем с новите... Какво значи интеракция? Такива като Zoom? Ами за да, това ли говорите? Да, такива като Zoom, а и не само. От тук нататък, според мен, много от големите и IT компании, и въобще технологични гиганти ще започнат този модел на работа да се прилага. Този модел на работа ще създаде нов начин за правене на нови неща. Какво точно е телемедицината? Това е дистанционно оказване на лекарска помощ точно чрез така възможностите, които предлагат новите мрежи, като 5G, например, и скоростта на пренос на данни. Да. 5G е основно така наистина подплатяващо скоростта на пренос. Това ли е телемедицина? Телемедицината е огромна част, свързана и с технологичния напредък, чисто като сензори, датчици. Вече има редица така производители, компании, които разработват дори дрехи, които следят жизнени показатели и изпращат ги на вашия лекуващ лекар. Телемедицината също е и другия голям дял, който ще позволи изключително, примерно, професионалисти да оперират на хиляди километри разстояние, да диагностицират на хиляди километри разстояние. В телемедицината... И кое е в основата? 5G скоростта? 5G скоростта и технологичното развитие на самата телемедицина, така да кажем. Всички тези датчици, сензори, които стават все по-малки, все по-точни, все по-бързи, ще даде този тласък. Защото и Китай, и Индия, и Африка са пазари, които изключително много могат да се повлияят от телемедицината, защото знаем достъпа до така адекватно, бързо и качествено здравеопазване в много от тези локации липсва. И аз мисля, че това е голяма ниша, в която много компании са се насочили текущо. Да, но те не са и платежоспособни тия пазари, където няма лекарска помощ и до ден днешен. Така е. Оттам трудно можеш да извадиш пари, седейки някъде на Уолл Стрит и чакайки някъде в Африка някой с телемедицина да спечели пари. Така е, но аз мисля, че тренда, който се развива, защото той е наистина огромен, ще породи компании, които ще приложат това нещо и в пазари, където могат да направят пари. И не мисля, че не могат да се направят пари от това нещо. Могат. Да, особено в развиващите се пазари, Азия, Индия, пак казвам, Индия, пазар въобще, страна от света, която тепърва ще навлиза, може би, по пътя на Китай. Редица от голяма част от населението казвате, трябва да излезе. Индия там, така наречения Делта вариант на вируса, буквално ги смаза. И това нещо се прехвърля сега към Америка и Европа. Да. Има ли страх на пазарите от настъплението на Делта, от нови локдауни и от нова вълна? Има такъв страх по-скоро в Европа. Вижда се такова нещо. Вижда се поетапно дори затягане съвсем леко на някои мерки, рестрикции, въвеждане на карантини. Великобритания отложиха охлабването на мерките и активно обмислят поставянето на трета доза ваксина по някое време на есен, въпреки че те са първенци, те са все още много по-напред от Европа по брой поставени брой вакцинирани дози. Да. Но наистина поставя под съмнение. Не би основно казвам в Европа, в щатите не толкова, защото щатите наистина също доста напредват в темпа на вакцинация. Но Делта варианта е реална заплаха, която ако видим отново затваряне на икономики, ако видим това, което се случи, може да повлече така крехкото възстановяване да се върне от там, където започна. Къде? В Европа ли? Да, в Европа. Ако видим затваряне. Да, ако видим в Европа. В щатите мисля, че ще избегне повторно затваряне, повторен такъв спад на економиката. Те също са добре по брой вакцинирани, но гледах, че се оплакват от това, че се увеличава, как да кажа, разликата между отделни щати. В някои щати
процента на вакцинираните е много висок, в други има отказ и резистентност към ваксините и не искат да се вакцинират и са да, ниска това, бройката. Това е повсеместно, вижда се насякъде с оглед на това, че новите случаи намаляват. Хората някак си казват, няма смисъл. Си казват няма смисъл, започва заплахата да изглежда фиктивна, така както се случва на много места. След това идва другата вълна и видяхме, много добре знаем какво се случва. Да. Това се взима предвид на пазарите и от инвеститорите? Взима го предвид, да. Пазарите наистина тази седмица беше ключова и от към данни от щатите, но това беше и един от другият главен фокус, на който по-скоро постави стоп на ръста. Защото данните от щатите бяха доста така обнадеждаващи, доста добри. Пазара на труда се възстановява с доста добри темпове. Икономиката се възстановява. Имаше данни от Великобритания, от Англия. Там за първото тримесечие брутния вътрешен продукт спада с 1,6. Но пък доста голяма така позитивна тенденция е, че разходите и въобще потребителското движение на капитали се увеличава, спестяванията са на рекордни нива, нещо, което пандемията наистина ще преначертае и финансовата индустрия, и въобще личните инвестиции. Това, че спестяванията са на рекордни нива, означава, че тия пари би трябвало по някое време и то скоро да се пренасочат в някакви посоки. В тия посоки биха могли да бъдат потребления, биха могли да бъдат инвестиции в акции или точно в някакви такива неща. Това постави фокус върху това, че може би потреблението малко е забавено, но в един момент, когато икономиката започне да се отваря повече. Тоест, че има оптимизъм в Великобритания, това да. Казваме. Бих казал и, че в щатите има такъв оптимизъм. Аз мисля, че може да говорим за нови рекорди, затваряйки тази година, защото почти всеки път, когато първото полугодие затваря с такива ръстове, двуцифрени в случая. S&P направи 15% до момента, Dow Jones е на 13%. Така че може да очакваме и нови ръстове до края на годината в щатските пазари. А доколко прегряващия пазар на недвижими имоти в Съединените щати притеснява инвеститори? Той е на невиждани нива в момента. Да, по-скоро бих казал, че притеснява Федералния резерв основно. На последната среща беше адресиран този проблем. Беше така констатирано, че има такова прегряване, да, рекордни ръстове, дори предкризисни, пред нивата от 2008, когато някъде знаем. Някъде мернах ръста в цените на къщите бил най-висок в Сан-Диего и в Феникс, примерно нещо такова. Да, има много локации, които бележат рекордни ръстове. Да? Да, но аз мисля, че инвеститорите прибегнаха до този пазар чисто като актив убежище. Много капитали влязоха там през последните 3 години с оглед на това да избягат от политиките на първо на евентуално покачване на лихвените проценти. Второ, този евтин ресурс, изключително евтин ресурс, беше насочен в покупка на такива жилища. Да, да, ама 2007-2008 кризата финансовата тръгна точно от едни такива ипотеки за едни такива къщи. Да, защото тръгна, и тогава беше прегрял пазара по същия начин. Но тогава беше финансово прегрял от редица компании, които наистина упражняваха тотална спекула на този пазар. Кредитите, които се отпускаха, тогава бяха тотално така нереалистични. Сега не е такава ситуация. Сега не е такава ситуацията. Сега има доста по-високо качество на тези портфейли в недвижими имоти. Но евтиният капитал, така както навсякъде по света, ако погледнем Европа също, щатите, Азия, този капитал се насочи в недвижими имоти, които в един момент много от тях, тези, които са така наречените резиденшъл, които хората просто ги ползват за живеене, цените там може и да няма такъв спад, да няма такава криза, но при бизнес имотите, където голяма част от този актив реално се разглежда единствено и само като бизнес актив, видяхме какво се случва с един такъв моментно прехвърляне на работната сила в къщи. Редица компании, редица бизнес площи останаха незаети,
съответно редица инвеститори останаха и не можеха да реализират доходността от този актив. И това актив. Още дълго няма да се върне към предишното състояние. Да, няма да се върне към предишното и е тренд, който развитието на тези активи трябва доста добре да следи. Това се наблюдава абсолютно навсякъде. Добре, големите технологични компании, за които обичаме да говорим, Facebook, Apple, Google или Alphabet, Amazon, Netflix, какво се случва с тях и заслужава ли си инвестицията в техни акции към момента? Ами аз мисля, че към момента трябва доста предпазливо да се подхожда към тези акции за евентуален вход при тях и инвестиция, защото голямата вълна на подем и на растеж може би се изчерпа при тях. Наистина през последната година видяхме какво се случи с акциите на Тесла, на Apple. Ами аз Тесла малко не я слагам в тази група. Друг случай сякаш. Ами започна да граничи почти с тези компании, с бизнесите, с които се занимава, но да, мисля, че подема се изчерпа и от тук нататък или ще се задържим на тези нива, или ще видим спад при големите технологични компании, защото хората, да, колкото и да бяха преместени да работят от вкъщи, да използват изключително много онлайн услуги, като видяхме Facebook колко повиши така, цените си за реклама. Имаше повишение с може би около 40% за това да рекламираш през Facebook. Видяхме за това Apple направи изключителен голям ръст със стратегията, която придоби през последните години. Така че аз мисля, че ръст там е ограничен и няма да видим нещо повече. Отделно Fed и този капитал, който се наля в големите технологични компании, които служиха единствено и само за рискобежище, започва да отива в други сектори, които предлагат доста по-добра възвръщаемост. Добре, една от горещите теми безспорно са металите. Знам, че златото пропада, но то не се числи към тези метали, които се използват за производство и за индустрия. Там добра ли е инвестицията в момента предвид високите цени и ръстовете? Говоря за мед, алуминий, никел, палади и такива неща. Аз мисля, че там има място за растеж. Още. Въпреки, че Китай се опитва да ги ограничи, като пуска на пазарите количество от техните резерви. Държавния резерв, да. Аз мисля, че металите и въобще добивната индустрия и компаниите, които се занимават с добива на метали, предлагат доста добър потенциал за растеж. Самите метали, с оглед на това, че ако погледнем малко по-широко и кажем, че администрацията на Байден налага така доста силно климатичните си политики. Може да предположим, че въобще търсенето и на възобновяеми източници, било то соларни панели, батерии за автомобили, батерии, индустриални батерии, въобще технология, която тепърва ще се развива много, ще изиска изключително голяма част от тези метали и редки метали в много от случаите, така че аз мисля, че там ръстовете ще продължат. За индустриалните метали, като мета, споменахме мета наистина, която премина рекорден ръст от $10,000 за тон. Там по-скоро беше задвижен от това, че имаше поверигите на... Да, въпрос, това връх ли е или има още на къде да ходи? Мисля, че има още на къде да ходи. Мисля, че ще има леко стопиране на този рязък скок и ще видим след това продължаване на ръста, защото веригата на доставки в пазарите на мед е доста нарушена. Първо, не само от корона кризата, още преди корона кризата редица компании започваха така и отлагаха проекти за добив. Нещо, което когато корона кризата удари и след това се възобнови търсенето на мед, видяхме до какво доведе. Имаше огромно търсене на мед, редица компании, които не можеха да се справят с това да набавят тази мед. И това нещо ще продължава, защото инвестицията в едно ново производство или разширяване на текущо производство просто не е толкова бърза. Добре, а струва ли си инвестицията в компании, които произвеждат чипове? Отмина ли тая криза с недостига на чиповете или продължава да е в сила? Ами не, продължава да е в сила. Това е криза, която е основно породена от, пак казвам, веригите на доставки в тази индустрия. Редица от компаниите бяха тотално блокирани
и от към производство и поради мерките наложени от корона кризата. Редица от тези продукти бяха блокирани в веригите си на доставки по международните си пазари, чисто придвижвайки се физически. Виждаме какво става с напредването на технологиите, това, което си говорихме малко по-рано за 5G. Какъв глад за тези чипове има? И глад за чипове, които може би след година вече са остарели и трябва да бъдат заменени с нови, с по-бързи и по-мощни. Така че аз мисля, че там проблема ще си продължава. Ще видим кои играчи ще го адресират и ще направят, защото може да се реши по два начина. Текущото производство и чипове да се оптимизират изключително много. Виждаме какво се случва в момента с, примерно, чипове на Apple, чипове на Intel, ако сравним. Чисто технологично виждаме, че някои компании залагат на това да оптимизират изключително много своите производства, за да не се налага такъв постоянен флоу на преподновяване първо на технологията, след това и на производството. Попадам често на една реклама на Bloomberg във Facebook. Ако трябва да инвестираш сега 10 000 долара, къде ще ги инвестираш? Ами, може би би ги инвестирал в тези бизнес сектори, които си говорихме, че ще се развият като нови бизнес модели след COVID-кризата. Говорим за телемедицина, говорим за компании, които ще се занимаят с въобще новите модели на работа, на споделени офис пространства. Мисля, че там е доста подходящ момент да се инвестира. Момент, който предлага нещо ново да се случи на пазара, защото познаваме предишните и предходните индустрии. Малко или много знаем как реагират. Та инвестиция в телемедицина, тя с какъв времеви хоризонт би била? Ами бих казал с доста по-дългосрочен. Това е сектор, който ще се развива от тук насетне. Следващите 5 до 10 години мисля, че компаниите, които ако сега инвестираме, ще се превърнат просто в гиганти, в лидери, в нещо, което ще го приемаме за даденост, така както сега приемаме Facebook, Apple, устройствата за даденост и всички тези дигитални услуги. Добре, биткоин, гореща тема на пазара. Четох един коментар, мисля, в InvestorBG, за това, че повечето хора, които коментират темата биткоин, са свързани по някакъв начин с бизнеса около биткоин и с търговията с него и вече са инвестирали. Повечето хора, които твърдят, че цената ще расте нагоре, да се четат такива коментари с едно на ум. Какво е вашето мнение? Аз мисля, че биткоин, чисто като криптовалута, до голяма степен все още се обучава като актив. Тоест, как да реагира на новини. Видяхме какво се случи, когато Мъск излезе и каже, аз ще го ползвам с Тесла, аз няма да го ползвам с Тесла. Китайските регулатори атакуват някои от борсите. Цената се срива тотално, така както се и случи през последните 3 месеца. Една голяма борса в UK, в Великобритания, я спряха. Я спряха. Binance ли се казваш? Binance, да. Така че това е актив, който все още е изключително волатилен. Аз мисля, че финансовите регулатори по-скоро се обучават и се чудят какво да правят с този актив. Не самия актив. Защото те първа ще има някакви регулации, забрани и така. Той трябва да бъде вкаран в някакви релси. Да, много от участниците, които започнаха да прилагат и криптоактиви, и още блокчейн технологията, преди няколко години казаха, актива е страхотен, технологията е страхотна, регулирайте ни по някакъв начин. Направете някаква регулация, защото видяхме какво се случи. Имаше преди години един хакване или срив на една от криптоборсите. Всички инвеститори останаха с въпроса, окей, сега кой ще ни разреши споровете, кой ще ни разреши правата и кой ще ни върне в крайна сметка средствата. Това нещо не се случи. Така че много от регулаторите много добре подхождат към криптопазара. Много от тях започнаха свои проекти, които вече са в доста напреднала фаза и се прилагат доста успешно. Всички централни банки водят към момента такива подразделения за криптоактиви, тестват успешно.
криптоактивите се прилагат в международната търговия изключително ефективно. Технологията зад криптоактивите блокчейн, която няма как да не я свързваме и да не я асимилираме с криптовалутите, е изключително приложима и най-вече работеща към момента. Редица компании съкратиха изключително много своите транзакционни разходи, подобриха много ефективността си, подобриха това да няма измами по веригите. Добре, с всички оговорки, които правим обикновено, когато задавам такъв въпрос, че не даваме съвети инвестиционни, нито съвети свързани с покупко-продажба на някакви активи. Много хора се чудят дали и какви са шансовете биткоина да се върне обратно на тия върхове, на които го видяхме. И кога ще стане това? Мернах някакъв коментар как реалното дъно на биткоина било нещо от порядъка на 15 000 долара, т.е. 50% надолу от това, което е в момента. От текущото ниво, да. Но сме го виждали и на 64 000. И може би това е шанс някои хора да направят много пари за сравнително кратко време. Рисковано е. Да, можеш да загубиш всичко. Можеш да загубиш половината или повече. Или всичко. Или всичко. Обаче и можеш да изкараш. Аз мисля, че от тук нататък биткоин ще бъде, както си говорихме, действан от това как регулаторите подхождат към него. Защото видяхме какво се случва, когато те решат да действат срещу него. Биткоин може да се срине наистина и до 10 000, и до 5 000. Неизменно ще има нова вълна на покупки на тези нива. Чисто психологически, един актив спадайки от 60 000 долара на 30, много от играчите ще влязат и може би ще задвижат лек ръст. Така както се случваше с всички други спадове и върхове при биткоин пазара предходните години. Аз мисля, че биткоин ще започне да се движи малко по-умерено. С оглед на това, че актива се обучава как да реагира на определени новини, на определени неща. И ще неговия ръст ще продължи в дългосрочен мащаб. Не мисля, че ще бъде обаче толкова рязък, защото през последните 9 месеца скокът в биткоин беше абсолютно неизмерим с нещо друго. Имаше месеци, в който правеше около 70-100% дори нагоре, което беше изключително нестабилно. Беше основно движение от огромна част инвеститори, влизайки в този пазар, чисто от флоа на търговия. Добре, тук ще сложим точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Желая успех. Благодаря. Мерси. Преслав Райков, гост в студиото на Клуб Инвестор. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от нашия екип за тази седмица. Благодаря ви, че бяхте с нас.